Илинден е голям християнски празник и имен ден за хиляди българи. Според народните вярвания, свети пророк Илия управлява гръмотевиците, светкавиците и дъждовете. Смята се, че този ден е предвестникът на идващите горешници, защото свети пророк Илия от старогръцкото Илиус, слънце, е олицетворение на небесното светило и че той препуска по небето с огнената си колесница. Като гръмотевиците са тропотът на конете му, а жаркото слънце е неговата близост до земята. Това е общонароден празник. В много населени места се правят курбани и водосвет за здраве и благополучие. Освещават се в църквата и се раздават на всички присъстващи. В Родопите, обаче и най-вече в района на Велинград, Илинден има особено значение. Тук има множество оброчища и параклиси, изградени на древни култови места, какъвто е параклисът Свети пророк Илия над Клептуза. Параклис Свети пророк Илия се намира на около 500 метра югозападно от квартал Чепино по екопътека над езерото Клептуза, разположен е на хълм с конусовидна форма, покрит с борова гора. Както споменахме, параклисът е построен някъде около 2002 година в резултат на започнатото около този период археологическо проучване е установено, че оброчището се намира върху обект с някакво религиозно или култово предназначение от най-вероятно желязната епоха. Може да е било светилище, обаче по по-съвременни данни е по-вероятно да е било някакъв вид владетелски дом или сграда с крепостна функция. За това свидетелстват необичайно дебелите стени на градежите. При разкопките излизат много интересни артефакти, накити от благородни метали, както и характерната за тук керамика тип цепина. Тя е изключително интересна, винаги се среща при култови места. Реално това представлява керамиката тип цепина. Виждате, това е много богато орнаментирана за своя период керамика. Тя е много интересна, но за всичките тези неща ще говорим някога на нашите походи с беседи, а сега да обърнем внимание на това уютно и красиво параклисче, което всъщност представлява свети пророк Илия над Клептуза. Храмът впечатлява със своята тиха и уютна молитвена атмосфера. Виждате, макар и малък, иконостаса прави особено впечатление със своето майсторско изработване на дърворезбата в олтара с огромно внимание към детайла и към симетрията. Също иконите в параклиса са изпълнени предимно в синята цветова гама. Знаете, в християнската символика синият цвят е знак за небесния свят, за духовната чистота, за Божията благодат, а и насочва погледа и мислите на вярващия към небето. По стените са изобразени и доста библейски сцени, например кръщението, разпятието, а на изхода е изобразена сцената от страшния съд, което напомня за Божията справедливост и за отговорността, която всички от нас носим като хора. Параклисът, за съжаление, не е постоянно отворен за посетители, но пък разходката до него винаги е приятна, за да усетите атмосферата и хубавата енергия, които царят там. Също може да се разходите и около езерото Клептуза, което въпреки днешните жеги беше едно изключително прохладно и приятно място. Ако това ви беше интересно, споделяйте и ни последвайте, за да не пропуснете някои от другите ни образователни за Велинград видеа. Довиждане!